откритието на пресконференцията, която е по повод да дадем чрез вас информация на гражданите с какво сме кандидатствали по плана за възстановяване и устойчивост, тъй като знаете, че от известно време се набират проектни предложения. Ние имахме предварително проектна готовност и за това искам да ви информираме с това, което сме кандидатствали като обекти и съответните направления. След което, разбира се, ще дам думата на секретаря на общината, който ще даде повече разяснение за програмата за саниране, докъде сме, какво сме направили и какви са сроковете, в които ще подадем документите съответно. Така че започваме с националния план за възстановяване и устойчивост. Община Стара Загора е кандидатствала с модернизация на образователната среда на 11-то основно училище Николай Лилиев. На стойност 2 671 497 лева. Датата на подаване е 20 февруари 2023 година. И очакваме съответно одобрение. Следващия проект, това е реконструкция, модернизация и въвеждане на енергийни мерки за енергийна ефективност на дома за стари хора на Старозагорските бани, община Стара Загора. Общата стойност на предложението е 7 680 834 лева. Подадено на 12.04.2023. Отново очакваме одобрение. Следващото важно предложение, това е за енергийно обновяване на административната сграда на община Стара Загора. Това е на стойност 7 560 473 лева, подарено на 26.04.2023. Тъй като най-вероятно ще има хора, които да кажат защо кандидатствате с сградата на общината, сами може да се уверите какво е състоянието, каква е дограмата. Тя е още от построяването на тази сграда. Съответно, сградата няма никаква енергийна ефективност. Съответно, всяка година ние пилеем излишни пари, обтоплявайки тази сграда и затова тя трябва да бъде приведена в различен вид, да бъде обновена. Това ще пести пари за общината през следващите години. Следващия проект, това е за устойчиво енергийно обновяване на административната сграда на тролейбусни и автобусни превози град Стара Загора. Спомнете си, когато показахме новите автобуси, какво е състоянието на административната сграда там. То е наистина не е добро, така че за 468 394 лева ще модернизираме тази сграда. Следващото проектно предложение, това е читалище Родина, обновяването му за 296 648 лева. Знаете, че на последната сесия получихме дарение от читалището, имуществото, за да може да го обновим по тази програма. Така че вече сме кандидатствали на 28 април с този проект. Следващата сграда, отново я виждате, тя е тук до нас. Това е бившия пионерски дом. В момента знаете, че там се помещават различни структури от сферата на културата, така че срещу 617 436 лева тази сграда трябва да бъде изцяло обновена, защото и мазилките й падат и така като гледам в момента си опасна тази сграда за всички преминаващи, така че особено в края трябва да бъде оградена, докато бъде направен този ремонт, защото тя е наистина в много лошо състояние. Следващото като проект, това е въвеждане на мерки за енергийна ефективност на улица Иван Шишман 60. Или това е така наречената сграда на БСФС за 1 631 820 лева трябва да
направим този проект, който е подарен също на 28.04.2023 година. Тази сграда също не е цялостно ремонтирана. С този проект тя ще придобие вече съвсем различен облик и за клубовете, които са там, а именно джудо, борба, бадминтон, също така штанги, а и там е и нашето звено, знаете, спорт. Така че тази сграда има нужда от цялостен ремонт и той ще бъде направен по тази програма. Последно като обект, но не последно по значение място, това е стадион Берое, южната част. Знаете, че там има спортна сграда като цяло, като там са предвидени 2 219 680 лева на 27 април. Тази сграда е подарена, за да може да бъде цялостно ремонтирана. Това са проектните предложения до момента, които сме изработили, които сме предали и които предстои да бъдат финансирани от Националния план за възстановяване и устойчивост. Разбира се, подготвяме и други проектни предложения, за тях ще ви информираме на следващ етап, но тези проекти, които изброих, никак не са малко. Те са за важни административни сгради на общината, включително, разбира се, такива от сферата на културата и спорта и социалните дейности, за да може да направим средата, в която предоставяме услуги, много по-добра. А сега бих искал да дам думата на Делян Иванов, който да каже няколко думи за програмата за саниране, след което вие ще имате възможност да зададете всички въпроси, които ви интересуват по темите на община Стара Загора. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Тодоров, уважаеми заместник кметове, господин главен архитект, уважаеми представители на медиите. В продължение на това, което господин Тодоров ви съобщи, пак съгласно плана за възстановяване и устойчивост на Република България, има още една мярка, вече насочена към сградите, които са частна собственост. Под мярката е подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд. В етап 1, който е за кандидатстване, беше определен до края на май месец. В община Стара Загора депозираха 75 заявления за кандидатстване на сдружение на собственици на етажна собственост. Като тези 75 сгради, общо взето сме ги разделили на две групи. От 500 квадратни метра разгърната застроена площ до 4000, там са около 23 броя. И 23 броя, а от 4000 разгърната застроена площ до 13000 са 52. Оттам нататък в процедурата, в момента ние сме в етап по подписване на споразумение за партньорство между общината и представителите на самите сдружения. С тези споразумения уточняваме обекта на това, което ние ще извършим от тук нататък като последващи действия. А те са именно да проведем обществени поръчки за проектиране, за строително-монтажни работи, за всички видове надзор, да кандидатстваме през програмата ИСУН към МРРБ за всяка една сграда, за да може тя да получи одобрение. Имаме целеви бюджет за съответната програма, който към настоящия момент е 50 милиона лева, като имаме информация от другите общини, че не всички са в срока, в който е можело да се кандидатства, при тях е имало голям интерес. Примерно Русия са били само 30 сгради, което според нас означава, че ще има и преразпределение, така че смятаме, че всички сгради ще получат финансиране до този етап. Ако имате въпроси, заповядайте. Аз искам да използвам възможността да благодаря на хората от община Стара Загора, които работиха по програмата за саниране. Самия факт виждате, че в Русия имат само 30 сгради, които са подарени. Стара Загора има над 70. Това показва, че информационната кампания е била добра
И разбира се, граждани са много активни, което е хубаво. Заповядайте за въпроси. Само ако може да уточня, да? Извинявам се, срока беше до края на април, моя грешка. Да. Заповядайте. Ако някой иска и по други теми, затова сме тук всички, за да... Да. Въпросът ми, господин Тодоров, е свързан с срещата на ВИК, на която трябваше да представлявате нарепорешение на Общинския съвет на Стара Загора. Дали присъствахте и какво се случва от там нататък и дали сте запознат с инвестиционната програма на ВИК и как ще я коментирате? Благодаря ви за въпроса. Всъщност на 10 май трябваше да присъствам на това заседание. Спомняте си, че Общинския съвет не взе решение да упълномощи заместващ представител, ако аз съм възпрепятстван. За съжаление, в този ден не успях да присъствам на самото заседание, тъй като аз нямах тази възможност и тъй като Общинския съвет не беше упълномощил заместващ представител, затова нямахме присъствие на това заседание. За съжаление, и други кметове не са успели да присъстват на заседанието на 10-ти, т.е. ще бъде проведено заседание на резервната дата, която е 7 юни. Като цяло заседанието на ВИК асоциацията не е било, както излязоха фалшиви новини, за съжаление, от ваши колеги, че там едва ли не ще се коментира цена на водата, няма нищо подобно. На това заседание трябваше да бъде приета единствено инвестиционната програма на ВИК, което е една стандартна процедура всяка година. Тази инвестиционна програма беше гледана от Общински съвет Стара Загора, беше подкрепена и съответно аз като кмет или заместващия представител на общината има ангажимент да гласува за по тази точка. Това е което е като процедура. Да, аз съм запознат с инвестиционната програма на ВИК, поради простата причина, че голяма част от нещата, които се правят в града, така или иначе се правят, да, върху наша инфраструктура и ние знаем във всеки един момент това, което ще се случва. Така че ние подкрепяме тази инвестиционна програма, тъй като тя цели да подмени ВИК мрежата в определени улици, по които ние предстои да извършваме цялостни ремонти. Например, по Гурко, както знаете, че беше направена подмяна, също така е Августа Траяна, Патриарх Евтими, много други улици, които са, сега няма да изброявам всичко по програмата, защото действително е много, ще бъде подновено през тази година и съответно ще можем да направим генерални ремонти. Това е била, както и казах и преди, нашата така мечта, ако мога да кажа, да имаме подменено ВИК, за да можем да асфалтираме цялостно улици без повече да се разкопава. Защото по Столетов преди години направихме улицата и виждате, разкопаха я на почти всеки, на всяка пресечка. Така че това е хубавото, че няма да се случва вече. Що се отнася до спекулациите, казах сутринта и в едно интервю, което беше проведено, за това, че цената на водата се влияе изключително от финансовото състояние на дружеството. И смятам, че ръководството на ВИК дружеството трябва да даде една ясна, точна и обективна информация какво е финансовото състояние на ВИК Стара Загора. Защото в така служебни разговори, които сме водили с управителя на ВИК, той ме запозна с огромните кредити, които има това дружество, около 50 милиона, ако не се лъжа. Да не говорим за договори, които са сключени, според мен и според него, неизгодни за дружеството и които по някакъв начин така увеличават разходната част сериозно. Така че по тази тема смятам, че директора трябва да запознае обществеността с това, което е заварил като финансово състояние. Аз самия също не съм бил запознат преди той да даде тази информация в служебен разговор. Надявам се да го направи и за всички вас, и за гражданите на Стара Загора, да се даде точна представа защо е искано това увеличение, защо се е наложило
какво се покрива с тези разходи и така нататък, защото тази информация няма как да бъде скрита от гражданите на Стара Загора и не бива да бъде скрита. Що се отнася до оптимизациите, които ВИК би могло да направи, ние като община винаги сме на среща да подпомогнем ВИК дружеството, ако имат някакви сигнали, които съответно ние можем да за незаконно прикачване на потребители. Ние сме готови да им съдействаме, ако имат такива в квартал Лозенец. Но в този момент аз не помня община Стара Загора да е уведомявана за абонати, които незаконно са се прикачили към ВИК мрежата и да поискат от нас съдействие по премахване на водоснабдяването. Ние сме готови да им съдействаме. Знаете, че компромиси с незаконното строителство в Лозенец ние не правим и същото ще бъде и към тези, които незаконно са се закачили към водата. Ако управителя на ВИК дойде при нас с писмо за такива потребители, ние ще му съдействаме напълно да бъдат възстановени правилата. Или пък съответно, ако някой има право да ползва вода, но го прави незаконно в момента, да му се сложи водомер, това е работа вече на ВИК и да започне да си плаща. Използваме присъствието на главния архитект да кажете докъде стигнаха нещата с паметника на Кирил и Методий. Поздравяйте на всички. Получили сме вече няколко, т.е. входирани са няколко конкурсни проекта. 4 са на брой, мисля. И в момента насрочваме дата за журиране. Съвсем скоро ще стане ясно кога ще направим това. Класирането. Да. Кога ще разглеждаме проекти. Заповядайте. Нека още малко, ако може Милена Желева да каже, защото знаете, като ще стигнете тук, много неща се свършиха. Може ли? Процедурата, да. Да, за паметник на Кирил и Методий е извървяна цялата процедура по закон. Закон за обществените поръчки. Имаше няколко месечен срок за предложенията. Имаше от други ваши колеги въпроса, кои са участниците. Ние не знаем кои са участниците, защото приколите са затворени. Част от тях постъпват по електронната система, едва след журирането, класирането. А тогава се отварят от комисията. Това мога да кажа като допълнение към архитекта. Определено мястото. За сега определено мястото, да. На този етап това е баня по перта. За сега средства са осигурени само за конкурса. Те са гласувани от Общинския съвет и са в размер на 10 000 лева за първо, второ и трето място. Те първо предстои в този бюджет или в следващия бюджет да бъде осигурена самата сума, която е необходима за изграждането на монумента. Това, разбира се, ще бъде решение на Общинския съвет. Първоначалната заложена сума, която беше по ЗОП, е определена като гаранция 300 000 лева. Разбира се, предложенията могат да бъдат на много по-ниска стойност, но не могат да надвишават тази пределна стойност. Така че ни очакваме отварянето на гласните предложения и комисията да вземе своето решение. Заповядайте. Всеки момент. Има срок за обжалване, изчаква се и след това се сформира комисия. Заповядайте. Елена Дургерова за Телеграф. Да. Предстои откриването на една много хубава детска градина, доколкото да. Може ли малко повече подробности? Дали наистина децата ще тръгнат сега? Предстои ли разширяване, освен тези 4 групи, които сега са предвидени? Информация за хора, които наистина имат деца и имат интерес. Госпожа Чекърва ще ви даде информация. Уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми представители на медиите. За новата детска градина ние вече сме в пълна готовност като електронен прием и за радост имаме доста деца, които са желаещи, в смисъл пълни групи. Това, което е важно да се знае, че в момента сме на етап обзавеждане на новата детска градина.
и на практика сроковете трябва да бъдат изпълнени. Там стартираме с първа и втора група. Първа, две първи, една втора група, така че да могат с набора да се изпълнят съответно следващата година и трета и четвърта. Разширение, не ви разбрах за... Не по-нататък перспективи за повече групи, повече... Разширение, там специално така е проектирано, че те са 4 огледални зали с 4 спални помещения. Абсолютно всичко е за 4 групи. Но пък за сметка на това в детска градина Бреза в момента тече разширение, което го очакваме също с нетърпение. И ще се случи то в близко бъдеще. Как ще се казва в детската градина? Липа. Липа. 24 ли чисели в групи? Да. Да, 24. Има ли неприети деца? Има приети деца, да. Аз току-що казах, че са пълни групите. Недостиг нямаме. Не, нямаме. Значи тази детска градина, а предимството е, че всъщност централната градска част, втора градина и целият периметър, мога да кажа, догоре. Включително светлина, кипарис, тук пролет, градината. Така много добре се балансираха като прием. И нямаме недостиг. В Стара Загора няма дете, което да не е удовлетворено от към детска градина. Така че работим в тази посока. Отваряме на 18 май електронната система за първи клас. За пълна готовност сме. Заповядайте, да. Обновения зоопарк привлича огромно множество хора в цяла България. Скоро минах от там и останах поразен от това, колко днес писи хиляди коли буквално обсаждат цялото място, цялата част. Не е време, може би да се мисли за някакъв временен паркинг или къде са сонните и още нещо. Почти не се случва да слизам от мястото и да не спре някой с кола от която да пита къде е зоопарка. Възможно ли да се поставят да изпаша сега за някъде указателни критерии, за да не се развитат? Последния възприемам лично. Да. Благодаря ви. Ще започна от втория въпрос за табелите. Милена Желева ще има ангажимент по тази тема да каже няколко думи и съответно какви действия ще бъдат предприети от общината. По отношение на паркинга, да, абсолютно сте прав. Знаете, че там е и болница Тракия, която също допълнително привлича много хора. Затова ние сме входирали северно от болница Тракия в паметници на културата да бъде изграден паркинг, който да може да удовлетворява една част от тези нужди за паркоместа. Това ще бъде северно от болницата. Там ще се намира този паркинг. Дори беше направено прочистване на растителността там преди време. Очакваме все още отговор от паметници на културата, за да може да ни разрешат, понеже знаете, че Язмото си е специален обект. Затова в момента, в който ни разрешат това да бъде изпълнено, ние ще изградим там паркинг, за да имат хората къде да поставят своите автомобили. Решили сме този проблем, имаме индикация за него от известно време. Това, което работи в момента отдел по туризъм, заедно с нашите архитекти в общината, е да има указателни табели, които в момента ще бъдат поставени част от тях до ЖП гарата, до автогарата, специално за зоопарка, тъй като това е най-посещавания в момента туристически обект в нашия град. Отчели сме, че и до стадион Беро са необходими такива табели, така че в момента тече процедурата те да бъдат законни, за това да не представляват и опасност за движещите се автомобили, ще бъдат поставени. Иначе ще променим и няколко билборда, които са на община Стара Загора, на входовете на града са. Те са с по-обща информация, но сега ще засилим именно рекламата към зоопарка. Искам само да подчертая пред медиите, че през последните седмици, когато времето се стопли, наистина хиляди хора посещават този обект. Информацията, която имам от директорката доктор Ивелина Илиева, е, че имаме проблем с спазването на част от правилата в зоопарка. Моя апел отново към всички е нека да бъдем отговорни. Това са диви животни, нека да не бъдат дразнени. Зачестяват случаите, в които дори родителите прехвърлят детски колички пред загражденията, за да бъдат
изключително опасно и наистина призовавам за повече отговорност. Това са диви животни, независимо че изглеждат симпатични котенца или кученца при вълците. Нека да не бъдат дразни. Заповядайте, други въпроси. Да? Първо, няколко път подчертавате, че проби се с ремонтите няма да бъдат правени с качеството. Това не ли сте от начина, по който се развиват тези момента? Ще започна с един ремонт, който общината има ангажимент да направи. Това е ремонт на улица Промишлена. В момента смятам, че всички хора виждат, че е Стойчо Черногорски, която е успоредна на улица Промишлена. Буквално до няколко седмици ще бъде завършена. Веднага, щом пуснем за движение тази улица, ще накараме изпълнителя фирма Трейс да преасфалтира цялостно улица Промишлена. Това ще стане до няколко седмици, защото виждате, че там имаше проблем с асфалта, който е на вълни, и това е първото, което общината ще направи по темата инфраструктура и некачествени ремонти. Следващото е вече по отношение на ВИК ремонтите, които вървят в града. Изключително недоволни сме от качеството на възстановяване на настилките. Успяхме да се преборим с фирмите и с съответно изпълнителите на проекта да засипват с чакъл, знаете, и това се прави навсякъде, вече е очевидно за всички. Но качеството на възстановяване на настилките е под всякаква критика, затова те ще ги преправят наново. Това сме информирали и самото ВИК дружество. Правя препратки към улица Пазарска. Вижте какъв асфалт са положили там. Вижте асфалта на братя Жекови, източно от Патриарх Евтимий. Вижте в квартал Градински какво възстановяване имаме. Вижте около 7 основно майор Кавалджиев, улицата по какъв начин е възстановена. Всичко вече е просто под всякаква критика по отношение на тези възстановявания на инфраструктурата от страна на ВИК. Има още много случаи, да не ги изброявам в момента всички. Да, но това е за асфалта. А примерно, ето аз ще ви посоча Николко Жукаров, в момента камионите, дето влизат с чакъла. За и да... тротуарите. Да, тротуарите са просто да. Потънали и не може да ще... Всичко това, което ние няма да пропуснем, дори и една плочка тротуарна в нашите искания към тях да възстановят всичко. Срока им е до края на септември, знаете, трябва да бъде направено това възстановяване. Така че призовавам ги през вас, въпреки че в четвъртък ще имаме сериозна среща, която аз като кмет поисках. Защото ако не се промени стила на работа и не се направи съвсем скорошно възстановяване качествено на настилките, аз като кмет ще информирам управляващия орган за тези нередности, които забелязваме по възстановяването на настилките. И смятам, че няма да им стане по-леко. Напротив, ще им стане доста по-трудно, защото се съмнявам, че който и да е след това, ще им верифицира тези разходи, които ги правят. Още повече, когато и кмета, като представител на всички граждани на общината, изразява недоволството от начина, по който се работи. Разговарях с други мои колеги, трябва да ви кажа, че в цялата страна е така в момента, за съжаление. Навсякъде се работи с много некачествена работна ръка. Явно самите фирми нямат капацитет да работят на толкова места и по такива обекти за толкова кратко време. Но в крайна сметка нашата цел ще бъде да не да провалим проекта, нашата цел е да ги заставим да го изпълнят в срок и качествено. И това не е наш проблем, в крайна сметка, че те са се захванали да вършат тази задача. Те получават пари за това, така че трябва да го свършат по най-добрия възможен начин за гражданите на Стара Загора. До момента това, което виждам аз, е, че община Стара Загора бута този проект и благодарение на нас има някакви успехи. Имам предвид успехи по това, че се възстановяват цялостно улици, които
да бъдат направено качествено, хубаво като Гурко, Августа Траяна, която в момента върви, Васил Левски, която трябва да бъде довършена, целият патриархи в Тими ще бъде цялостно преасфалтиран. Но това е работа на общината. А какво направи, направиха фирмите, работещи по ВИК проекта? Нямат нито едно качествено възстановяване на асфалт. На Славянска копаят вече, не знам, четвърти или пети път. На едно и също място. И не могат да го възстановят както трябва. Това показва тотално липса на капацитет. И смятам, че за тях няма да приключи добре всичко това, защото ние града няма да си го оставим по този начин. Ние ще го възстановим, но смятам, че те ще платят много висока цена, ако не се справят в тези срокове, в които трябва да го направят. И аз съм сигурен, че и управителя на ВИК разсъждава също като мен. Просто той не дава толкова информация през медиите, което считам, че е грешка. И аз и днес в телевизията, когато бях сутринта, призовах управителя на ВИК да дава повече информация за това, което се прави и за всичко останало, защото иначе хората остават с впечатление, че нещо се случва на тъмно. Заповядайте, господин Илиев, да. Аз отличен опит, наблюдение, имам въпрос към всичко, може би най-вече към госпожа Чекърова. В петък станах свидетел на четвърто основно, когато идват да си взимат децата, се нарежда една опашка от поли, което е нормално. Влизат, взимат децата или чакат децата, но в същото време движението тече и то тече с сериозни скорости по преизпрелите поли, чака да прегазят детето. Подобна ситуация се случи пак миналата седмица на друго училище, тук в центъра. А в момента нямат лъвици там, където правят. Сега знам, че много шофьори ще скочат и ще кажат колко не е важно, но предвижда ли общината да продължи тази програма или този начин на работа с дървици, за което аз бих я приветствал, тъй като ще дойде момент, в който пак ще се събираме да се обясняваме кой кара бързо, кой не кара бързо, млади шофьори и така нататък. Господин Илиев, само ще насоча въпроса към Радостин Танев, който отговаря за безопасността на движението. Нека да каже какви мерки ще бъдат предприети. Здравейте от мен. Благодаря за въпроса. Това, към което в момента се стремим и ще бъде изпълнено съвсем скоро, е Стара Загора ще имаме умни пешеходни пътеки, които ще бъдат насочени и свързани с училищата в Стара Загора. Тоест, правим пилотен проект на няколко училища. Когато бие звънеца, автоматично се намаря скоростта на знаците, които ще бъдат поставени. Що се отнася до изкуствените неравности? Изкуствените неравности в по-голямата си част от случаите вършат работа, но тук трябва да работим повече върху това, да обезопасим и да онагледим близките до училищата места. Тъй като изкуствените неравности, бих казал, че в градска среда, особено там, където преминават и автобусите, градският транспорт не са едно от най-добрите решения. Но пък знаем, че знаците не ограничават скоростта. Добър вариант ли са за училищата? Ами аз ще изразя малко по-различно мнение. Специално за четвърт, за Кирил Христов говорите вероятно за училището. Там смятам, че трябва да бъде сложен наистина легнал полицай, като когато се възстанови настилката по Августа Траяна, защото там е равно. И съответно виждаме в България каква е съвестта на шофьорите. Няма я. И ние не можем да разчитаме на това. Затова и по булевард Крайречен видяхте, че възстановихме гърбиците, защото няма друг вариант. За съжаление, нямаме културата, не сме дорасли, още не сме обществото от Западна Европа, което като види пешеходна пътека намалява скоростта, а напротив, раждат се все по-безразсъдни шофьори. Най-вероятно това се дължи и на така загубата на морални ценности в годините на прехода, когато на хората все по-малко им беше обяснявано кое е важно в живота и това, че трябва да се пази и живота, и здравето на околните и да се съобразяваме с тях, да бъдем по-толерантни. Всеки иска да бъде
цар на пътя и това дава съответните отражения в черната статистика. Затова съм съгласен с вас, трябва да има гърбици, трябва да има повече рестриктивни начини за ограничаване. Фейсбук групите, давам ви пример с чупената фигурка, тук е до ръцете, да. Чупени нали, пейки в различни паси. Нали, общината в края на кращата разположи камери. И как би могло от хората, които се разпознават по камерите, че са отговорни за извършване на даден вандалски акт или дори престъпление, защо общината не излезе с програма, ако щете, или с полицията съвместно? Подобни хора в края на края трябва да си плащат. Ма бил на 13 години, като на 13 години ще плаща баща му. Това е съвсем ясно. Защо не започвате нещо така, защото писна ми от хората да се оплакват непрекъснато, направите детска градина, щупете, направите нещо друго, щупете, някой направи нещо в децавица и то изчезна. Ясно е, че няма морал, за което говорите, не знам защо си мислите, че напоследък има морал. Няма разбиране работи, ми тогава да обърнем. А като не става смолкова, става стоягата в края на края. Господин Жиев, ако позволите да отговоря, да, точно така в момента се процедира в община Стара Загора. Благодарение за изграденото видеонаблюдение, абсолютно всички вандали са констатирани и заплащат причинените от тях имуществени щети, не само на тези, които са вандали, да кажем, по паркове, улици и други общински обекти, включително и за водачите на автомобили, които увреждат знаци, парапети и колчета за ограничаване на влизането, например, в тротуарите. По всички тези се изготвят количествено стойностни сметки, претенциите се определяват с покана за доброволно плащане към лицата, ако те са пълнолетни, или към техните законни представители. Към настоящия момент сме събрали парите, които са остойностени като щети, причинени включително и на скейт площадката, както знаете. Там сумата беше над 3500 лева. Родителят на момчето на Верновски заплати. Така че момчето, което тук също щупи тази кукла, то също заплати разноските за нея. Така че ние работим точно по този начин, имаме събираемост и ще продължаваме така, докато не е преустановено тези хулигански и вандалски проявления. Заповядайте за други въпроси. Ако няма, благодарим ви и пожелаваме хубав ден на всички.